подсказва такъв светъл, умиротворяваш душата ден. Нека така да бъде, да е мирно, да е светло, напред, поне за още 150 години на всички, които са допринесли за нашето училище, които са го създали и са го развили. Някаква равносметка за тези 150 години, то сигурно е трудно, някакви цифри, но може да се каже колко ученици са минали през тези години? О, хиляди са. Равносметката, според мен, е маркирана още в началото, създаването на класното училище за едността. Това да има мотивирани учители с модерно образование, което в края на робството са виждали днешния ни ден, подкрепени от гражданството на нашия град. Защото са били уверени, че най-ценното, най-светлото е образованието. Това е всъщност тяхното послание към нас. Трябва да го съхраняваме, да го развиваме, да го пазим и да го пренасяме през ежедневието към бъднината. Днес, когато почитаме светите равноапостоли Кирил и Методи, сме се събрали да увековечим един педагог, ерудит, философ, а именно Йосиф Стоянчев, който преди 150 години създава първото класно училище. В него време това е било един модерен подход, подход, който дава бъдеще на децата. След 150 години вярвам, че никой от нас не е променил тази философия, че образованието, ежедневното образование на нашите деца е стожера за нашето бъдеще. Честит празник, господин Георгиев! Честит празник на всички деца! Пазете и носете светите братя Кирил и Методи във вашите сърца и ги предавайте на идното поколение. Йосиф Стоянчев е бил модерен за времето си човек, много ентусиазиран, мотивиран, полиглот, говорил 7 езика и е въвел неща, които за времето са били много модерни. Изпитите, тържеството, както ние направихме днес, такова тържество е било в края на всяка учебна година, която годишните първенци, както и ние ще отличим, са заставали пред гражданството и създавали един обществен отчет на това, което са направили през годината, което са научили. Аз имам и емоционален личен момент, защото съм родственик на този човек и защото това ме е последна учебна година. Така че нека следващите да продължат това, което е зададено от създателите. Поговорихме си за миналото, нека да си поговорим и за настоящето, на какво залагате днес в работата, на какво искате да научите децата, които са тук? Кое е най-важното според вас? Според мен, и това оказват и наши възпитаници, които вече се реализират в живота, запазваме индивидуалния подход към всеки един съзряващ човек в нашето училище и му даваме възможност да развива пълния си потенциал. Подкрепяме го, даваме му увереност, че това, което е в него, това е уникално, оригинално и това трябва да бъде всъщност пътя в живота. И това се потвърждава от хората, които и днес ни поздравяват. Много мило е това, че по YouTube канала на училището звучат поздрави от капитан на кораб, който е в океана, на музикант, който е в Канада и в Щатите. И такива хора, които носят в душата си това, за което се опитвам да кажа. Индивидуалният подход, вярата в собствените възможности и неминуемо ще последва и успеха. За мен е огромна чест да получа тази награда и съм благодарна на всички учители, които бяха до мен през всички тези 12 години и ме подкрепяха. Носител съм на награди по биология, история, български език и литература, английски език и също така много участие в национални състезания по модерен балет към My Dance. Какво ти даде училището през тези 12 години? Даде ми знания не само научни, но и също така много познания за живота, които ще ми потребват. Какво ти предстои сега? Ами сега ще кандидатствам в университета, който съм си избрала. Комбинация между наука и изкуство, може би нещо с дизайн ще предприема. Най-вероятно към София ще се ориентирам.